последни разтърсващи номинации и първите големи финалисти. Тази вечер емоциите взимат връх. В Big Brother 2015. Страхотни сте! Страхотни сте! Но си пазете аплодисментите за нашите звезди! Защото тази вечер ще е като никоя друга! След близо два месеца, наситени с неподправени емоции, сега наживо пред очите на цялата страна, ще станат ясни големите фаворити за титлата «Любима звезда на България». Да, уважаеми! Днес ще научим имената на първите сигурни финалисти в това велико шоу! Кои са най-достойните шампиони, кои са най-ярките образи, кои са най-силните личности, които грамнаха сърцата и умовете на зрителите и на своите съквартиранти. Започват последните решаващи номинации в Big Brother 2015. Ето тук ръкопляскайте! Правилата са изцяло нови. Съквартирантите никога не са участвали в такива номинации. Всеки от виповете отново ще посочи по две звезди, както до сега. Но не само за изгонване. Всеки съквартирант ще трябва да назове от една страна своя фаворит за голямата победа и от друга страна човекът, който според него заслужава най-малко да е на финал, т.е. плюса и минусът. А за да направим вечерта още по-вълнуваща, днешните номинации ще бъдат излъчени наживо в къщата. Така че картите са раздадени и след малко абсолютно всички ще знаят кой каква ръка държи. Очаквани емоции от 10-та степен по скалата на Кичка, Танев и от време на време Кънчев. Е, нашия сейзмограф вече отчита първите предварителни трусове, защото една уж невинна шега ще се превърне в повод за окончателния разрив в отношенията между Люси и доскорошните му съюзици от Тритон. А пък спорът между тях, тази шега, която ще видим всички заедно, ще прерасне внимание в база за цели 200 000 лева. Почнаха от 100 000 и стигнаха до 200 000. Но първо нещо, дори по-сериозно от този огромен облак. Кой посегна към крушата на раздора? Да видим. Ден 49. 13 часа. Днес една голяма изненада очакваше Ернестина Шинова в склада на къщата. Огромна кошница пълна с ябълки и круши от собствената й градина. Подарък изпратен за актрисата от съпруга й Андрей Слабаков. Плодовете се озовават на бар плота в кухнята и Люси решава да опита една от крушите. Много бързо желанието му е секнато от Светлана, която му казва да не пипа чуждите продоволствия. Забележка, която режисьорът приема като лична обида, която ще помни дълго. Какво? Нищо, такова се за нещо се досах. Какво стана? Видях една круша, взех си, аз не видях, че пише от друга страна беше табела Ернестина. След това, ама те се вика на Ерна, вика. Той мъже ги днесе си за нея. И окей, върнах я. Просто дай си мисля, копеле. Майка ми сега, ако ми изпрати една кошница с луканки, суджуци и така нататък, мисли, че ще е готино да е перна по средата и да я сложа с една табела Люси и стои там. Е, брат. Разбираш ли, пич? Пати майката. Никой не се съобразява тук. Тъпо е, брат, знам, не се е такова. Разбираш? Да, да, не се е такова, брат. Не, защото има хора, на които ще кажат, не, вземи си, ако искаш, няма проблем. Ма има хора, да си мълчат. Мамка им дърба къщата. Това бе, Люси, на тебе ли се разследва? Да, защото не знаела, че може ли някои хора да получават колети и визира ябълките от моята градина, които Андрей е пратил. Люска, ей, ей, брат. Какво? Ернак дойде, тя не знаеше и вика, глупости ви казваш. Нищо не искам, пич. Не се прави така. Светлана ми каза, че не може. Нема и не може. Това е положението. Разбираш ли? Да, да, разбирам. Защото може да извикаш някой и му каже, вземи си, няма проблеми. Да си преберат, имат си там. Не искам никакви работи. В хладилника да пише табели, здравко, мрапко, ритон, не знам си какво. Ще го оставят вътре в склада, си ги взимат, когато искат. Следва се. И не става само въпрос за това. Да, знам.
15 часа и 9 минути. Днешният ден ще се окаже тройно критичен за Люси Ларионов. В тихия следобед, докато той си подремва в спалнята, Катя решава да се отдаде на спортни тренировки. Намеренията й бързо са осуетени заради нова мистерия в VIP къщата. Абе, пътеката няма ток, бе! Ток всъщност има, а това е просто поредния номер на Гъмов, който малко по-рано през деня скри захранващите кабели на фитнес уредите. Сега нежната половинка на дует Ритон предприема разследване, което ще има неочаквани последици. На мушката на певицата попада Люси, несправедливо обвинен за ситуацията, докато кротко си почива в спалнята. Който е скрил кабела за пътеката да я даде веднага. Не се правете на заспали. Не съм аз честно. Давайте кабела за пътеката. Правя си работа, казвам ти честно. Ще ти кажа аз. Люси, давай кабела за пътеката. Не се чувствам добре, но съм спонсивен. Стига се театро Гранде Петручели, не се чувствам добре. Няма да ви кажа, аз ми се сега да ходя. Не стига ли го няма? Няма го. Как през нощта съм ставала да... Не през нощта. Сутринта Иво е правил пътеката. И аз съм правила пътека. И след това кабел в момента го няма. Захранващи. За пътека. Значи тук, не е ми естествено. Не е би го радил. Никой може да бъде. Джила, ти правиш разни... Глупости. Люси и Джино са... Аз мога да правя номера, никога не съм посяла към храна или такива работи. Не, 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 това не е храна, за това е въпрос. Не, не, казвам честно. Казва не, значи не. Не. Аз няма също... кой да е. Не вярвам да е нито Кристина, нито който да било. Аз горивам там, не съм и отдивала. Майката, никой не се съобразява. И толкова напълно. Как си легнал да поспиш и да таковаш? Петручели, матручели. Дреми на... Дедовия. Дедовия. Дреми за кабела шивната им пътека. Както ми дреми за кошниците им с армаган. Обвинението на Катя не само наруши крехкия сън на режисьора, то се оказва капката, която преля чашата на неговото търпение. Сега Люси ще излее цялото натрупано напрежение от последните дни. Явно трябва да има шоу. Сега ще го направим. Слъдър. Кво съм се превъзбуя? Едва заспах. Какво, Люска? Ама и ти ме събуди с това за Ерна. Това не се съобразихте с Джино. Круши, мруши, не знам си кой е последните. Ама нещо и това е така. Не се съобразява. Добре, окей, ама ако се съобразяваме, всички се съобразяваме всички. Нямам нищо против, аз съм абсолютно съгласна с теб. Ама така е? Аз сега са от суба на майка ми донесе един пакет цял с наденици и с луканки. Служите, ще го сложа в центъра на, така, на кухнята и ще сложа на табела Люси да ви видя как ще гледате. Виждаш, всички са превъзбудени. Са някой нещо, не е доволен нещо. Ма не, бе, най-важното уважението съм го казал от самото начало. Значи не може от 9 да седат, чуват се дали Ерна или и това. И като вика, чакайте, чакайте, че тя спи небо. Дете, като стане, ще видим дали случайно не е оставила каймата. Са някакъв кабел там на тъпата машина и влезе тук с викове и крясъци и обвинения. Ма чакай малко, бе. Седиме тук колко човека? Трима човека най-малко бяхме спиме. Като имаш уважение, имаш уважение към всички. Не мога така се... Я оперирам от чувство за майчинство явно. Тук никой няма уважение към никой, аз пък да ти го кажа. А всеки има някакво... Напротив. Има някакво притеснение към някой. Напротив. Не. Криси, не, Криси има до някъде. Не в смисъл значи, такъв, някой, че има... С някой си се... Така и към него нищо никой... не се казва. С никой не към съм се така. Може. С никой не съм се така. Вие двамата да си се защитавате нон-стоп с Джино. Като някой скокне срещу него, ти веднага си. Като някой скокне срещу тебе, веднага е той.
Еми така е, ма няма лошо, Люси. Чакай сега, това, че той ми стана приятел, тук сме приятели, не виждам аз какво лошо има. За какви групички говори? За какъв отбор ми говори сега? За какъв отбор ми говори? И всеки си защитава неговите си хора. Очевидно е, дами и господа, че в последно време връзката между режисьора Люси и Легенис от Ритон е адски обтегната. Но това не може да ни изненада. Колкото по-близо е финала, толкова по-голямо става напрежението и със сигурност ще избие на тази вечершните номинации. Но на къде? Едно е сигурно, между Люси и Ритон продължават да хвърчат искри и цели мълнии. Гледайте! 17 часа и 57 минути. Мистерията около липсващия кабел се оказва последният пирон в тлеещият от седмици конфликт между Люси Иларионов и дует Ритон. Напрежението между съквартирантите тази вечер е осезаемо и Люси решава отново да се оттегли в спалнята, като така дава възможност на Здравко и Катя да обсъдят ситуацията с най-доверения човек на Люси, Джино. За какво толкова, Джинка? Да. За какво толкова обиден, Люси? Какво не се е случило? За това, че Катя ви е събудила в спалнята ли? Да. Няма, той е много сърдит, че ли кой знае какво е случило. Аз все пак мисля, че все пак е след обед. Той цяла нощ прави маймуджилъци. На него като ми се направи, не става. Видях, че се разбуди, даже се погледна така и аз видях, че е буден. Гледа само изял маслото. И затова го попитах. Никога няма да хода да го разбутвам, като е... ако спи. Значи нощно време мога да правим маймуджилъци, ние ги приемаме и се смеем и ни е готово. За къв си живява той? Карабе, всеки виса, всеки може да се сърди, колкото си иска. Ще ми го каже? Аз му говоря, той не ми обръща внимание. Много е лошо, когато не можеш да носиш на... ти на майтап. Да правиш майтап на другите, пък на тебе като ти направят да гледаш като звер. Аз не съм му направила. А ти даже и майтап не си направил. Както да не означава. Приключих. Три часа и 12 минути след полунощ. Точно 12 часа след като Кати обвини Люси за изчезналия кабел, двамата решават да изяснят критичната следобедна ситуация. Но вместо възела да се разплете, опитът за помирение прави още по-голяма бръзда в отношенията между двамата. Много съм сърдит на теб. Защо? Защото. Аз не съм те събудила. Ти се разбуди. Моля. Ти влезе с висок глас. Дай, как с висок глас, бе, глупости? Как? Ти събуди, бе. Къде ще оговорим? Висок глас. Е, как аз това събудих? И аз ти казах, че съм много зле. Едва съм заспал. Ти ми казах, че съм бил някакъв Мики Маус нещо. Пандурин някакъв или там някакъв... Обяви ме, че съм се правил на... Не, нямам такъв речник. Не, каза някакъв... някакъв италианско име някакво каза. Бъркаш. Кой? Ти? Бъркаш. Няма как да кажа. Айде, бе, какво ми се правиш ти пък на такова? Това просто няма как да се случи да ти няма го кажа. Няма как да излезе от нея доста. Е, ми добре, хубаво. Сънувал си нещо ми. си представил. Сънувал ли съм? В момента или си насосваш, или си сънувал, или... Това аз не мога да го кажа, ако ще, не знам какво да се случи. Люси, давай кабела за пътеката. Не се чувствам добре, не съм спонсивен. Стига се, театро Гранде Петручели, не се чувствам добре. Аз бас лова на 100 000 лева, веднага лова бас да го пусне в играч. Тук пред свидетели. Да. Добре. Съгласен съм. Абсолютно. Като няма се съгласен. Само че, ако си сънувал, ти ще ми дадеш 200, става ли? Сънувал съм. Ако не е истина, ми даваш 200, става ли? Добре, съгласен съм. Окей. Защото съм абсолютно... Окей, добре. Айде. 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 Да. Изкарах ни 100 000. Изкарах ни... Има и... Може пък ние да сме изкарали 200. Да, да. Сънувал съм аз. Спорът, кой какво точно е казал, се превърна в бас за стотици хиляди и никой няма намерение да отстъпи. Даже напротив, двете страни излизат с все по-изненадващи теории и ударите под кръста започват. Ти си 1000% сигурен, ще така да стъпи. Точно така казах. Пич! Том казах, окей. Това е наш, как се казва, нали си? Това е халюцинация, това е страшно. Това експеримент е ужасен. Някой вика италианско име казва. Някой италианско име, това са халюцинации. Значи, по-далеч от този човек. Ей, брат, ако наистина такова не го прави на голема работа, майната му и това е. Кое да не прави на голема работа? Това е
че стане пак, това наистина наши хората ще станат заразил от тога, че са го казали и това такова. Ма чакай, кое да стане заразил, бе, пич? Кое да стане заразил? Ти си... Аз не съм казал нищо, те си казват. Ба си майката. Стане б***и войната тук, брата. Дами и господа, дали съдената война между Люци и Ритон ще стане гореща? Предстои да видим на номинациите тази вечер. И както винаги ще дискутираме всичко около тях със специалните ни гост-коментатори. Аплодисменти за нашите VIP-ветерани. Най-желаната жена у нас, както заради красота, така и заради силния характер, непоколебимата Жени Калканджиева. Доказателството, че мис не е просто титла, а истинска отговорност. Мис България, мисис Русия, Антония Петрова Бередин. Току-що каса от Лондон, където беше на бал с принцеса Романова и с приятеля си Стивън. Лорд Евгений Минчев е отново при нас. И с приятелката с чантата. И Еледо разбивача във всяка ситуация, мъжът, който винаги е кара направо, тънкият познавач на българската народопсихология и народопсихопатия. Иван Ласкин, и той с явно реплика на господин Минчев, с шапка и с своята лобджийска раница. Да започваме. Пошегувахме се, но адски сериозно става в къщата. Аз съм шокиран да започнем с това, което се случи. Този бас и всичко около него. Между другото, според мен е Люси един от малкото пъти, в които казва истината от начало до края. Всичко, той е точен, той е прав в тази ситуация. Абсолютно прав. И никой не му вярва. Евгений? Тук имаме една възрастна, неудовлетворена жена, която в случая лъже, че не е казала Театро Гранде Петручели. Значи, трябват само два клика на мишката, за да се върне това и да се види, че тя всъщност говори неистини. Люси, който е едно момче коректно в тая ситуация, лежи и спи и е обвинен в нещо. Той има право да каже... Спи ми се! Сега, защо е на Катя да лъже, честно казано, не разбирам. Ами защо е? Тя ако лъже, ще се хваща ли на този бас? Ще отиват ли на отвояване на обложка? А може би от възрастта? Забрави какво е говорила. Може би просто от време на време човек в такава лудница да забравя какво се случва. А е много удобно да забравя, пък да си спомня други неща. Аз мисля, че са много изнервени в момента, но Тони, извинявай. Случая с Люси е синдрома на лъжливото овчарче, поне така реагираха Ритон. Толкова са свикнали да бъдат нителни към него и да подхождат от гледна точка на това, че той винаги забърква някаква интрига и плете такива моменти между съквартирантите, че дори това го подложиха под съмнение. Как се обясняваш, че Катя твърди, че това не се е случило? Може би тя... Не, не мисля, че лъже. Просто... Аз съм на твоето мнение, да, така. Не, не лъже. В никакъв случай не беше така. Не лъже, като видяхме, че тя или забрави, или... Тя си противоречи. По-скоро не помни. Не забравяйте, че толкова време... Как може да помни други ненужни, неважни факти, да не помни това, което е казала преди минути? Тя може би не разбра точно какво е попита той. Тя толкова вече подхожда мнително към него и подскачайки, когато той... Първи момент той каза, че Мики Маус и прочие, и тя каза такова нещо. Не съм казвала. Имаше някакво недоразбиране между тях. Сега ще ви кажа нещо по-скоро, което според мен е по-важно. Няма значение кой кого е събудил. Тук става въпрос за доверието и това, че той беше обвинен. Него не го касае толкова, че е събуден, а по-скоро, че е обвинен в нещо, което... Да, че е на тяхната мушка, че той манипулира. Джино и останалите, че той е най-хитрият играч. Това е един равностоен спор, защото Катя, колкото и да говори небивалици, тя винаги е поддържана от мъжа си, който пък го играе кавалер, какъвто според мен не е. И оттам нататък се получава неравностойни ситуации, в които човек трябва да бие в стената и да се оправдава и да... Много е лесно така. Значи, първо, моя аксесуар е заради Евгения. Няма само той да идва с шапки и с чанти. С която раница искам да поздравя 140 000 луси, които гледат брадъра. Другото, което искам да кажа, е относно Люси, когато казва нещо за колета. Значи, когато Люси говори за храна, имам чувство, че го гледам и ям сладолет с чесън, нали? Или брюле с целина. Не ми харесва това отношение. Брадъра, Биг Брадър, е позволил да се случи това. Той не може да говори така. Момичето си яде каквото си иска. И каквото ѝ е донесено от любящия ѝ мъж. Точка. Той не може да си даме една круша, или? Решава Ернестина, не знае. Момент. Това е недоразумение. Значи тук нито Ернестина има вина.
Нормално е, Люси, човек е, вътре знаеме, че човек понякога път изпитва нужда да дегустира вкусове, които додавна не е ползвал. Една сочна круша, която може би вътре може би и малко е и ревнува, че не е в голямата лодка при групата, че, да, при Ерестина Гъмов, при силните, че за едни може, за други не може. Това е унеправдан се чувства. Но ако той пожелае и каже, че много иска и неговата приятелка му изпрати, сигурност няма да го върне. Не, да, за майка му, вероятно. Тук е въпросът, да, че е прав, той се ядоса, е защото Светлана, Светлана му постави така нещата, че едва ли не, тук не пипа и това не може за теб. Ако той пита Ернестина, може ли една круша, аз съм сигурен, че Ернестина никога няма да му откаже. Никога. Да. Обаче, тук е въпрос, че вижте, Светлана го направи така, че вижте, едва ли наистина, не... една круша, един кабел за фитнес пътеката, до какво ни водят? А специално за говорим за това, че е нормално. Всички сме били на лагер и знаем, че в един момент почваме да си правим разни номера. Big Brother е пълното доказателство за това, особено когато нямаш контакт за външния свят и нямаш развлеченията, които предлагат извън къщата, като телевизор, телефон, интернет и така нататък. Нормално е вие да сте една общност и в един момент, когато ви стане скучно, почвате буквално като децата да си правите номера. Това за плодове. Сега, извиняй, аз утре, ако с моите приятели от квартала Иван Мазов изпратя един колец с вибратори, нали, ще се скарат ли за тях? Да. Не знам. Ще повлияе ли това нещо на номинацията тази вечер? Ще номинират ли Ритон, Люси? Люси ще отвърне ли на Ритон? Ами ако приемем, че крушата не пада по-далече от фитнеса, да, напълно е възможно да се номинират един друг. Обаче искам да използвам, както Иван поздрави, аз да поздравя всички мои фенове от 127 училище. Браво, това какво е? Преподаваш ли? Ще разбера утре по доматите, които ми изпратят. А ние от кои отапи? Така, дами и господа, вие нещо да поздравявате, момиче? Сени, кой ще поздравим ние? Не исках да благодаря на майка ми. Много благодаря. Дами и господа, целият сезон на Big Brother до тук е вече само предистория. Пред нас остава само големият финал. Следващия петък България ще избере своята любима звезда. А днес любимите випове на България ще изберат своите фаворити пред очите на всички, своите финалисти, своите най-достойни съквартиранти. И ще гледат всичко това на живо, заедно с мен и с вас. Очакват ни абсолютно безпрецедентни номинации, откровения, обвинения и въжделения. И с тях абсолютната истина за звездите. Затова останете с нас. Господа, вие гледате Big Brother Live, най-изиското шоу в ефира. Тук и сега, заедно с вас, пишем телевизионна история. Очакват ни най-интимните мигове с най-големите знаменитости у нас, защото днес се провеждат последните номинации за сезон 2015. Те ще определят първите сигурни финалисти в най-великата игра на света. Ето как ще стане това. Всеки от съквартирантите трябва да посочи най-достойния за спечелване на титлата според него. И този, който в никакъв случай не трябва да се окичи с лавровия ни венец. Днес всичко ще стане кристално ясно. И за вас, и за нас, и за самите звезди, които ще гледат номинацията на живо. Тук е моментът да ви напомни за специалния щит на застрахователния брокер SDI. Днес, на последните номинации, той е само символичен. Никой не е защитен и всеки е фаворит. Включваме се в къщата за началото на номинациите. Говори Big Brother и Ники Кънчев тази вечер. Съквартиранти, остават по-малко 10 дни до големия финал на Big Brother 2015. Вие безспорно сте любимците на цяла България. Днес ви очаква изненада. За някой ще бъде сладка, за други може би горчива. Тази вечер, заедно с зрителите, заедно с вашите фенове, вие ще научите имената на първите финалисти, които самите вие избрахте измежду вас. А с тях ще научите имената на тези от вас, които ще бъдат изправени пред последните елиминации в Big Brother 2015. Днес и вие ще гледате номинациите на живо. Съквартиранти, последните номинации започват сега. Здравей, Джино. Здравей, Big Brother. Последните номинации за този сезон на Big Brother започват и за теб. Кой е съквартирантът? Най-достоен, по твое мнение, за спечелването на големият приз, любимата звезда на България? За мен победителът, това ще бъде Гъмов.
За мен той направи нещо много голямо, когато аз бях принуден да си пострижа косата. Той си пострижи неговата коса, за да ми даде малко кураж. И това... Досега никой не е правил такова нещо за мен. Човек, който аз познавам от един месец, и това беше много голяма мъжка постъпка за мен. И той ме спечели с това и просто е готин човек. Той е, мисля, че е духа на къщата. Той ни разсмива постоянно и просто мисля, че е доста мъжкар и мисля, че наистина заслужава да спечели. Аз съм го казал, че винаги ще съм му приятел, независимо, че живее на другия край на света. Може винаги да разчита на мен. Кой е съквартирантът в къщата, който смяташ за най-недостоен за спечелване на голямата награда? Най-недостоен мисля, че това ще е Кристина. Тя никога не взима участие, тя никога не си дава нейно мнение, тя винаги взима страни. Не знам дали просто е такъв човек или просто играе някаква игра. Тя не дава нейно мнение, тя винаги гледа да вземе страна, по-силна страна. И гледа, ако трябва да каже някоя истина в очите, както номинат, тя ходи, после почва да се извинява, почва да обръща нещата, че никога не била разбрала или не е така. Мисля, че тя е най-слабия играч в къщата. Не ми харесва, така че мисля, че тя за мен е най-недостойният играч, защото всички други, абсолютно всички, и хората, които аз номинирах и миналата седмица, и седмицата преди това, мисля, че са достойни играчи, показват и добра и лоша страна, но те поне показват. Аз нея не я разбрах. Тя за мен е като дух, тя е безцветна за мен. Big Brother, иска да ти съобщя една изключително добра новина. На стола в изповедалната до теб се намира традиционният щит на SDI. Той обикновено защитава един от съквартирантите от номинации. Днес обаче неговото присъствие ще остане символично, тъй като това са последните номинации в къщата на Big Brother. Той идва за теб, след като Иво напусна вчера къщата. Кой е съквартирантът, който намираш за най-достоен в къщата, който смяташ, че трябва да се окичи с титлата любимата звезда на България? Аз съм страшно разколебана. Моят фаворит е Гъмов. Това е човек, който най-много обичам тук, с който съм най-близка и на който разчитах през цялото време. И ще разчитам и за в бъдеще. Джино, Люси, може би Светла, ще гласуват за него. И не бих искала другия ми фаворит, Ритон, да останат без подкрепа. Това е, което ме разпъва на кръст. Защото аз много харесвам Катя. Мисля, че в нея има една такава, едно мъдро спокойствие, което тя някак си внушава със самото си присъствие. Тя умее да се променя, тя е гъвкава като водата, тя разсъждава, тя взима решения, които я променят. Отговаря на средата си. Не искам да останат без подкрепа. Аз се страхувам, че тази ситуация те биха могли да останат без подкрепа. Искам да им дам своята подкрепа. В същото време се чувствам много зле, защото всъщност цялото ми същество аз бих искала Гъмов да спечели и вярвам, че той ще спечели. Не знам доколко случая е важен моя глас, за да се случи това. Кой е съквартирантът, когато намираш за най-достоен да спечели? Аз нямам никакъв проблем с мотивите. Аз наистина харесвам много Катя. Катя е като фигурите, които се слагат на носа на кораб, за да цепят вълните и в най-бурното море. Аз съм сигурна, че тя води кораба на Ритон и много я харесвам наистина. Но все пак смятам, че цялостната фигура, човека, на който в избухванията му, в смешните неща, в ироничните неща, които прави, аз чувствам най-близък Гъмов и не мога да си представя, че някакси го чувствам като предателство. Наистина, Big Brother, помогни ми, аз не знам какво решение да взема в момента. Но все пак Ритон също заслужава своят положителен глас. Заслужава го, защото така го чувствам. Не знам какво да направя. Аз съм...
вярно, куче, не знам какво да реша. Страшно тъпо се държа и го съзнавам, ама... Защо заслужават според теб своя положителен глас Катя и Здравко от Ритон? Според мен търсят някаква справедливост, дори в избухванията си и след това в самокритиките, които имат в отношението си един към друг. Те са двама и това си личи, особено в начина, по който Катя се мъчи да овладее ситуацията, че разбират в какво се въвличат, не искат това да е така, търсят някакви мостове, някакви неща. Не са лицемерни, мен това ми харесва, че не са лицемерни. Те си номинират Кичка съвсем нормално и спокойно, докато тя, примерно, лавира, прави се на жертва. Аз не и вярвам, тя е лицемерна, тя не номинира нито веднъж Гъмов, отказва да номинира тях, за да могат хората отвън да мислят друго за нея. Те не са такива, те в крайна сметка те имат позиция, защитават я. Дори да е грешна, те защитават по правилния начин, според мен. Дори с избухванията на Здравко, той е такъв избухлив, по-невъздържан. Но пък Катя е толкова владяна, толкова спокойна. Катя действително е като някакъв стожер. Това, което правят в кухнята, това, което правят за нас. И за мен специално, те имат прекрасно отношение към мене. Мисля, че ме разбират. Кои са качествата на Гъмов, над които трябва да се концентрира аудиторията в този заключителен етап от шоуто? Негови интелект, неговата артистичност, неговата смелост, неговата позиция, неговата непреклонност. Какво би отговорила на тази част от аудиторията, която смята, че в къщата има зародил се любовен трепет между него и Преслава и той не е автентичен? Смятам естествено, че мъжете са по-първични в това отношение. Мисля, че той е по-искрен. Наистина е харесва. Какво се случва между двамата? Мисля, че има някакъв интерес. Не знам преси доколко е. Това са два различни свята. Рано или късно те ще се сблъскат. Може от този сблъсък да се роди нещо трето, красиво. Дано. И сега, най-важният въпрос на Big Brother. Кой намираш за най-достоен да спечели титулата любимата звезда на България? Гъмов или Катя? Ужасно гадно. Гъмов няма да го предам. Това е положението. Страшно ме срамно, защото аз знам, че много хора ще се гласуват за него. И се страхувам, че той ще остава без подкрепа. Кой е съквартирантът, когато намираш за най-недостоен за спечелване на голямата титла? Люси. Той е нечист човек. Човек на комбинациите, човек на изчисленията, човек, който крие, но всъщност дълбоко иска да стигне до победата, иска да вземе място, което ако се самоанализира достатъчно честно, би трябвало да си отговори, че не е за него. Ако Люси спечели този формат, означава, че хората са преставали да разпознават бялото и черното. Означава, че хората са престанали да се стремят към доброто, към истината. За пак пауза, коментари. О, тук при мен ще има коментират яко. Разнервената лелка. Еми, какво? Нали се разбрахме, че няма се сърди, бе? Положителни или отрицателни, това е едно шоу и една игра. Всичко свършва след 10 дни. А вие лъжите? За какво са ми те лъжите? Аз се скъпах днес. Гъмов се тронна, дами и господа, много драматична вечер. Първите двама, които номинираха, посочиха точно Станимир Гъмов за големия фаворит.
Не издържа, сълзите потекоха, при Ернестина също напираха. Само две думи да ви кажем защо са облечени по този малко странен начин, защото тече мисия Hotel Big Brother. Половината са рецепционисти, пикола, масажисти, главен готвач имаме и даже част от нашето звездно коментаторско студио беше при тях днес. Антония, Жени и Евгени бяха гости на този VIP хотел. Ласкин беше на лов. Всичко това ще гледате утре в Дели вечерта. Какво бе имаше интересно? Две думи много там вътре. Много интересни неща ще видите утре. Наистина много приятно си прекарахме. Много интересно. Добре. Сега това, което видяхме. Иване, с теб да започнем. Да. Избора на Ернестина. Виж, колебаеше се между Ритон и Гъмов. Аз не мога да коментирам това, което избира тя като поведение, но бих могъл да цитирам един образ на Шекспир, който се казва Пък и така завършва пиеста Сън в лятна нощ, което се случва в момента. Ако ми оставиш около 11 секунди, ще ти го кажа. Именно. Значи, започва така. Ако ние, сенки леки, сме дотегнали на всеки, помислете, че сте спали, ние дордето сме играли. Че били са тези сцени, с разни роли разменени, само сън на бъркотия в мозъчната ви кутия. Да, така си помислете. Сън един сънуван мете. И ако сбърка и не прозвучи змийска свирка в тази зала или някой за похвала сбърка да изръкоплеска, заради този опит днеска ние ще ви се отблагодарим. Обещавам и глас. Каква е полуката? Полуката е, че всеки играе. Играе. Това е един... Не знам дали Ернестина играеше в края Жени, когато каза тези много тежки думи, така като присъда малко. Ако Люси изпечели, това ще означава, че нашият народ, зрителите на нова телевизия, не знаят кое е бяло, кое е черно, кое е лошо, кое е добро. Изпилени не са ли много тежки тези думи? Вътре, да, тежки са думите. Изпилени са нервите. Ернестина много добре знае, че сивото преобладава. Така е, аз като гледам народа как гласува, може и да сбърка. Ще видим. Но... тя номинира наистина човекът, който не харесва. Тя просто не го харесва и го намира. Това е, в смисъл, изборът е добър, защото в крайна сметка той е най-неприятният човек за нея вътре. Разстрои се при избора обаче на победителя, като аз абсолютно бях сигурна, че ще избере Гъмов, но ми стана странно емоцията и за Ритон. Значи тя вътре, тя изживява нещо, Гъмов, което смята, да че те изживяват. Да, да. Той е много, много, наистина много разстроен. Аз не познавам нито Катя, нито Здравко много отблизо, но като че ли някакси тя изживява тяхното семейство. Значи, поставя се по някакъв начин на тяхно място. Поставя се на тяхно място, предполагам, че това я разстрои най-много. Евгений, твой коментар за първите две номинации. Той ще бъде споезено една секунда. Да. От той, що аз съзирам тука, е най-голяма скука. Ага, кое точно ти беше скучно? Тези номинации... Искам да съм близка с Ритон, ама ще номинирам Гъмов. Ама не, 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 Ритон. Първо, сега аз уважавам мнението на Ернестина, обаче да кажеш ти за Катя, че е най-интересна личност, че е много такава мислителка и това, е малко наивно. Имайки много лични впечатления, бивайки гост на този хотел, в който тя беше камериерка. О, да, добре, съгласен съм, само с едно не съм съгласен, че наричаш думи и номинации скучни, при които хора плачат след това. Не знам. О, нека те си плачат, но аз пък искам Тачо. Получите се. Питай Жени, свободен ли е Тачо? Да, не. Искам само да кажа това, което ме направи много щастлив, е, че Джино продължава да носи шалчето, което аз му подарих. Ето. Така е. Много вълнуващо. А на мен пък грибни ми подари, оставил съм ги в гримьор. Значи, защото номинациите, Ники... Сега, защо се прицели Джино към Кристина? Защото... И дали така неговия ментор Люси, примерно, няма да отиде и той в тази... О, Люси, Люси, аз имам за теб автобуси. Аз не смятам, че... Добре. Аз не смятам, че Люси мой ментор. Това нещо го внуши Здравко. Защото Здравко има проблем с Люси, всъщност те двамата взаимно. И той се опитва да вмени едно... това, че Люси по някакъв начин... Дърпа конците, да. Но не е така. Джино е достатъчно възрастен човек, че да има собствено мнение. Защото той посочи, примерно, Кристина, не посочи Светлана.
Това е негово лично мнение. Защото малко познава Кристина, повече познава Светлана. Между другото, нека не забравяме, че в тази къща атмосферата е изключително обтегната. Аз съм бил в нея и зная. И совите не са това, което са. Между другото, като те гледам, ми се доядоха дини. Като говорим за космици с плодове, това ли имаш предвид? Нещо такова беше внесено днес пак там. Мили приятели, че наистина по някой път нещата, които казват, може би да не са толкова добре фрагментирани. Не. Това бяха много премислени думи от всички. Тази вечер не мога да го усетя. Ернестина, в това, което каза тя. Аз го усещам. Моето усещане за Ритон и Катя и Здравко и за Гъмов е абсолютно същото, което има тя. Тя сякаш през цялото време говореше за Катя. Което, да, точно това исках да кажа. Тя като че ли по някакъв начин съжаляваше. Ама аз пък ще ви кажа. Ако всички мислят за Катя така, значи наистина хората не могат да различат черното от бялото. Дами и господа, последните номинации във Вибрала 2015 продължават с гръм и трясък. За пореден път чухме ужасно тежки думи от Ернестина за Люси. А след малко точно той ще номинира. Кого ли ще посочи? И кой е големият фаворит на дует Ритон? Останете с нас! Дами и зрители, гледате последните номинации преди големия финал в Вибрала 2015. В тази крайно емоционална и ексклюзивна вечер звездите сами решават кои от тях са най-достойни за финалисти и кои ще трябва да се борят на последните елиминации в понеделник. И звездите гледат всичко това заедно с нас. В къщата вече знаят, че Гъмов е с едни гърди напред с две положителни точки. Люси пък отново е в черния списък с един минус от заклетия си враг Ернестина. Но конфликтите на режисьора и актрисата напоследък са на заден план, а напред излиза сривът в отношенията му на Люси с големите звезди от Ритон. Кого ще номинира Люси и кой е неговия фаворит? Номинациите продължават. Биг Брадър иска да знае кой според теб от останалите са квартиранти е най-достоен за спечелване на титлата любимата звезда на България и защо? Бих поставил Джино. Първо, защото да оставяме на страна това, може би, че станахме много добри приятели. И защото той по всякакъв начин се опитваше да бъде приятел с абсолютно всички и да бъде кавалер. Ако имаше някаква неправда, винаги защитаваше който да е, без значение дали ще е Кичка, Катрин, Кристина или Здравко и Катя, мен и така нататък. За мен лично той има най-чистата душа. Мисля, че успя да запази тон и да бъде по-неутрален. Не като бездействие, а по-скоро с уважението към всички в къщата са квартиранти. Кои са личностните качества, с които Джино успя да изпъкне през изминалите 2 месеца, които според теб го превръщат в най-достойният сред вас за победата? За жените на първо място това е кавалерството. Второ, мисля, че е много честен, прям, отборен играч. Много се. Мисля, че е и силен човек. Най-вече приятел е за мен. Това е, което изпитвам. Кой е съквартирантът, който според теб за нищо на света не трябва да печели Big Brother 2015? Всъщност съквартирантите са двама. Честно казвам, трудно ми е. Кои са те? Ами един е Кристина и другия е Терна. Кристина по-скоро бих е казал за това, че тя ми е като беззвучна буква. В смисъл абсолютно невидима, без мнение човек. Може би е добра, не можах да я опозная добре, тя не си направи труда, даже да се опознае за всички. Може би Кристина по някакъв начин почна да говори с нас след излизането на Катрин. Някак си е инертна. Не мисля, че такъв човек би дал пример. Другият е Ерна. Аз в началото я харесвах, даже гледайки всички съквартиранти, си казвах, че това е човека, който бих избрал за победител. Красива жена, умна, начетена. После се разочаровах. Вчера също научих нещо, което ми стана много, много гадно и тъпо. След моята номинация, тя явно започнала да води някаква лична война. Беше обяснила на Кичка, че
Врагът не са Ритон, врагът съм аз. Аз го считам това за абсолютна... Това е твой човек, действай срещу него. Човек е, който най-много те натопи, човек е, който най-много те предаде. И това е животно. Не е светло. Люси, време да направиш своя избор. Ще кажа Кристина. Защото въпреки всичките неща, които Ерна направи и това, аз по някакъв начин не се възхищавам. Кой измежду всички съквартиранти намираш за най-достоен да спечели титулата любимата звезда на България и защо? Малко ме е трудно, защото фаворити са ми Ернестина, Здравко и Катя и Гъмов. Но мисля, че двоят Ритон, Здравко и Катя. Защото в тях аз виждам тука майка ми и баща ми, все едно. Като хора, лично аз страшно много ги харесвам. За мен те са директни, не са лицемери, поне това съм видяла тука. И мисля, че те заслужават. Светле, кой е съквартирантът в къщата, който смяташ, че за нищо на света не трябва да печели този сезон на Big Brother? Сигурно предполагате кой ще кажа. Това е Кичка. Защото според мен не и отива на възрастта и на това, което е постигнала. Не знам колко години тя е на сцената. Ни отива това държание, което тя показва тук. От самото начало до днеска аз в нея виждам голямо лицемерие. Наистина забелязвам как се подмазва на половината секретарианци. Най-вече, когато дойде точно този ден, ден на номинациите, тя почва да става много мила, много добра, много активна във всяко едно отношение. И на мен това нещо не ми харесва. Света, искам да ти кажа, че ти си уникално дете. И съжалявам, че... Благодаря, Кати. И аз си мисля, че извън къща тя самата е такава, че е лицемерна и че според мен тя няма приятелки. Егоист, човек, който дори съм влюбен в себе си и не е истинска. Последните номинации в къщата започват и за вас. Да. Кой? Сред съквартирантите в къщата намирате за най-достоен да се окичи с титлата любимата звезда на България. Имаме трима фаворита и теглихме чоп. Нашите фаворити за финала са Гъмов, Ерна и Светлана. И наистина много ни беше трудно да определим кой да посочим. И наистина теглихме чоп и се падна Ерна. Имате ли обаче извън чопът ясни аргументи защо Ерна е най-достойна да спечели? Съдбата избра Ерна. И не съжаляваме, защото Ерна е един много уравновесен човек. Много. Изключително еродирана. Умна. Страшно добър човек. И смятаме, че съдбата може би наистина посочва точния човек. Тя игра много достойно. Изключително достоен човек. Много добър играч. Цялото време, без никаква промяна, което говори, че тя е такава, каквато е в живота, такава и тук. Тоест, един изключително добър, възпитан човек с ценз, с големи успехи в своята кариера, общо взето един завършен образ на достоинство. И пример за обществото, естествено. Никаква лицемерност и лукавост. Висока степен на съвършенство. Тя е представител на едно общество, което тя е надрасла страшно много от хората и в реалния живот, и тук като човек. Кой от съквартирантите вкъщи намирате за най-недостоен да спечели титулата любимата звезда на България? Ние дълго мислихме, даже в последния момент си променихме решението. Мисля, че един човек, който със всеки изминал ден и с престоя си тук, показва истинското си лице, един манипулатор, един интригант, както го припознае публиката. И го казвам вече смело, защото първата манипулация, първите сигнали бяха как изманипулира едно изключително честно момче, което аз съжалявам в момента, че играе играта, чужда игра. Играе неговата игра. Той го използва като маша. Каква беше играта на Люси до тук? Ами подла. Той е човек, който е в основата на всички номера посред нож в къщата. Ние всички сме широко скрайни хора и обичаме
този тип номера. Шегите, но когато някой се опита да се пошегува с него, става отмъстителен и злобен. Той е отмъстителен човек. А когато някой го номинира, той му търси, няма да забравя как Ерна, един час не може да седне на масата да вечеря с нас, той не остави на мира, за да й казва, за да се опита да разбере защо го е номинирала, като тя много ясно и конкретно каза защо. И първата му реакция, това се случи и с нас на номинациите, задава ми директно въпроса защо съм номиниран. И при отговора ми, реакцията му веднага, ти не си ме разбрал. Значи това е човек, който винаги не разбран, когато нещата са в негов ущърб. По-дъл човек. Моето заключение е след 2 месеца тук. Човек, който използва всичко, за да се опитва да компрометира колкото се може повече хора. Но го прави систематизирано. За да ви разбере публиката и Big Brother, какво точно се случи? Последният най-пресен, който се случи ония ден е... Който наклони везните към него. Да, при което той не разговаря с мен, гледаме страшно. А ти първо кажи защо сега? Да. Ами за един случай, който Big Brother да излъчи. Там беше изчезнал един кабел от фитнеса. Опита се да направи интрига с нея и цял ден внушавайки, че се е случило нещо, което изобщо не се е случвало. Сложи ми в устата някакво изречение, което въобще не съм казвала. Има записи даже, които могат да се извадат на бял свят. Който е скрил кабела за пътеката, да я даде веднага. Не се чувствам добре, но съм спонсирана. Стига се театро Гранде Петручели, не се чувствам добре. Значи имали сме помежду си, всички сме имали някакви конфликти. Има Кичка, например, няма човек, с който да не се е скарала, но Кичка, откакто е влязала, си е такава, каквато е в момента. Кичка си е такава. Докато той в началото беше един и всеки ден се променя. И с нарастване на напрежението, аз това казвам халюцинация, може би е имал, с нарастване на напрежението стане изключително нервен, отмъстителен и зломен. Това е. Е, какво? Театро Гранде Петручели. Е, какво театро Гранде Петручели? Е, какво? Кой печели бас, според тебе? Е, какво? Казала съм това, което ти си казал, така ли? Театро Гранде Петручели. Да пусна ти тогава. Извинявай. За това заплаках. Не знам, Светле, и се радвам, че не ги пуснах. Няма нищо общо с това, което ти твърдиш, съм казал. Сега до Петручели, аз казах, че беше нещо на италиански, каза Петручели или нещо такова. Това беше бас. Сега кажи кой печели бас. Значи тя ти казва шеговито, тя не ти... Кое е шеговито? Казвам, ти казваш... Айде стига. Ти го кажа, че да не се правиш на... Какво ми се правиш на болен? Ами да, театър... Какво ми се правиш на боя? Айде стига театро Гранде Петручели, какво е? Едно и също. Не, едно и също. Не, не едно и също? Не съм съгласна. Боже. Не. Не, не. Това вече е... Извинявайте. Аз не съм предложил 100 000 лева. Вие го предложихте. Театро Гранде Петручели няма нищо общо с това. Какво ми се правиш на болен? Айде сега, какво ми се правиш на болен? Не, ти му каза много шеговито. Ти му каза шеговито в неговия стил. Имаме го много добре записано. Ти каза, че аз съм казал не съм. Аз ти си казал да. Добре си излязла. Няма такова нещо. Да, и аз казах в изповедалната, когато трябваше да кажа точното изречение, което ти ми вменяваш в устата. И какво е точното изречение? Ти какво ми казваш? Айде сега, какво ми се правиш на болен? Това ли беше? А какво беше това? Това беше една шеговита форма в твой стил. Да. Но ти не търпиш шеги. Шеговита форма в мой стил. И ето доказа. Е, уважаеми зрители, съдбата на този бас ще продължи да виси във въздуха. Кой ще спечели или кой ще губи 100 000 лева. Уважаеми коментатори, да погледам към хората, които отиват към финал. Знаем, че Гъмов има 2 положителни точки. В неговата компания вече са Джино, Ритон и Ерна. Защо, Евгений, според теб Джино получи тази точка от Люси? Защото е много хубав ход на Big Brother да дава шанс да се покаже на хората, че обикновено момче, какъвто е Джино, с много малък социален стаж, с много малък светски стаж. И той е стаж, който произхожда от друга
доскоро непопулярна личност като Джена, да кажем, се дава шанс Джино да бъде в тая звездна компания. Може да е малък неговия стаж, но кавалерството му, да, Big Brother обаче дава възможността, това нещо да бъде видяно. Така че аз имам своите причини, които вероятно скоро ще бъдат показани, че аз също заставам за това, че Джино напълно заслужава всичките положителни точки, които получава. За Гъмов е напълно естествено, защото той е толкова чаровен с класа и стил, не са причастни към общото голямо семейство на артистите, които аз познавам, включително Иван. Жени, твоето мнение? Светлана номинира Ритон. С това, че са директни, че не са лицемери. Светлана малко ги чувства като майка и татко. Тя си го казва. Да. То е нормално, е какво човек на финала. Да припознае някой като родител. Аз ги чувствам като баба и дядо, тя няма да ги чувства. За теб е ясно. Според мен там е лично, наистина, защото те са единствените хора, които стоят зад нея, които я подкрепят, които я съветват, които я помагат. Така и Ерна, но тя ги избра тях някакси, защото като че ли са по-голям авторитет за нея. За Джино, аз също имам много добро мнение. Mm-hmm. Мога да кажа, че хората вътре ги усещат нещата, разпознават се. Само не пипай там, моля те. Възпитано, интелигентно момче. Какво го прави толкова различно от останалите това момче? Аз ще ви кажа веднага. Много е премерен. Не се по-българи, според мен. Не, е естествен и носи щипка от онова европейско, което липсва на Бай Ганьо. Той носи една ферия, една класа, застава над нещата, плува в облаци без да предизвиква дъжд. Малко ли е това? Кавалер е. За дамите е кавалер. Видяхме го и колко е чувствителен. Не навлиза сега отново в пространството на никой. Каквото може да помогне, да. Много е внимателен, не влиза в чуждо пространство, не се занимава с сплетни, интриги. Не само това, на няколко пъти пред целия сезон каза, че аз това не мога да го направя. Аз това не мога да го кажа. Точно, да. А това не ми е присъщо. Да. Момче, което има добро възпитание. Искрен. Да? Така, и Ритон получиха, Ерна получи точка от Ритон. Малко с чоп, но получи. Не ми изуми. За Джино няма да коментирам, тъй като аз съм казала своето мнение. Ще бъде излъчено. За мен той е фаворита и то заради това, че остана позитивен. Е трудно да останеш позитивен, да не се скараш с никой, да не се конфронтираш. А в същото време да си джентълмен и да имаш уважение към всички. Тоест и вътре да будиш симпатии и извън къщата. Тоест, според мен е страхотен пример за един добре възпитан млад мъж. До тук с Джино. Така. А оттам нататък Зерна ще кажа само, че съм изумена от Ритон и то в негативен смисъл, че могат да поставят Ерна и Светлана на една плоскост. Защо? Защото те не могат да стоят на една плоскост. Тук намерим знания. Как може ти да съпоставяш Ерна, Светлана и Гъмов? Това, че Светлана е безобидно добро момиче, разбира се, това не означава, че тя трябва да бъде победител. Тоест, един човек... Но това е тяхното мнение. Който... Защо така, Тони? За мен е странно. По някой път е много по-добре да съжител с някой безобиден. Отколкото с някой много... Не е победител във Вибрата, любимата звезда на България. Къде е Ернестина, къде е Светлана? Абсолютно си прав, Ники. Между другото, сега за първи път... Не ми мерим интелекта. Не говорим за интелект. А за любима звезда на България. За първи път трябва да бъде човек с характер. За първи път ще говоря бавно. Искам да ти кажа, че аз трябва да се разкрия в това предаване. Доста дълго време се правех на палячо. Криех това, което аз съм изключително пристрастен към Ернестина, към семейството й. И тя за мен е абсолютният фаворит, поради проста причина, че тя, освен присъствието си на играч от Big Brother, има и образователна дейност към зрителите. Ернестина Шидова трябва да спечели. Извинявай, не знам, просто не знам дали... Е време да го кажа, да, поради проста причина. Той ми го е споделял, просто ми казва, не ми е удобно. Да, не ми е удобно, правя се на идиот, нали? Да. Ернестина Шинова е ерудит. Ернестина Шинова е изключително добра майка и прекрасна актриса, което са три неща, които общо взето могат да формират. Кой е по-добра? Тя ли? Да. Веднага ще ти кажа с какво е по-добра. Просто съм влюбен в нея и в мъжи. Е, това не е аргумент. Сериозен аргумент, да.
впечатлена от неговата реакция. За първи път ние в целия сезон го виждаме толкова емоционален. Той е свикнал да пречува всичко през актьорската си призма, през чувството си, с уникалното чувство за хумор, тази лекота, с която подхожда към всичко. За първи път ние го видяхме емоционален и той се разплака, и то защото Ернестина беше толкова точна в аргументите си. Наистина аз се подкрепям с това, което каза за него. Наистина тези три. Това е като един футболен отбор да си избере капитан, да седнат всички. Това правят тази вечер. Ти си най-достоен. Отбягвате едно единствено нещо, за което ми трябва 2 секунди, за да го кажа. Макиавелистичният подход, с който Катя, най-вече, и Здравко, хвърлят на жребий 3 съдби. Как може ти да даваш на жреби 3 съдби и лище нарисувано с моли за устни? Ти как би поступил? Аз бих казал конкретно този или този. Как така? Ми то много лесно така. Хората за какво ли вече? Тясно решение. Тясно решение. Така се прецени. Е, да, много макиавелистични и недостойни. Тази нощ е повече от драматична. Виждате, ще става още по. Защото нищо не е свършило и никой не е сигурен за финала. Имаме още 3 номиниращи, а в къщата безгласни букви вече няма. Напротив, всеки глас е решаващ. Кой отива на финала и кой на финален бой в понеделник. Очакват и номинациите на Гъмов, Кичка и Кристина. Останете с нас. Здравейте отново, дами и господа, вие гледате Big Brother в нощта на номинациите. Номинациите, които определят финала. Най-важната част от нашето шоу. Кой ще стане любима звезда на България? До тук Гъмов води убедително в положителния вод, къпайки се в любовта и одобрението на своите съквартиранти. А долу на дъното в отрицателния вод лидери са Люси и доскоро добре защитената Кристина. Вече е номиниран Кичка. Днес има само една отрицателна точка. Може би точно преди големия финал примата най-сетне ще се наслади на една спокойна седмица в къщата. А може би не. Като си има предвид, че сега номинира нейният основен опонент. Гъмов! Кой според теб измежду всички останали съквартиранти в къщата е най-достоен за спечелване на голямият приз? Любимата звезда на България. Кой би окичил с този приз и защо? Бих окичил Джино Бианкалана с този приз. Запознах се с него в къщата и съм изненадан изключително от това момче, от качествата му. В началото малко се стреснах, може би, от вида му и от това, че ние българите малко по-трудно приемаме, когато има малко по-различен човек или така де, по-закостеняли сме в мисленето си. Но за тези 2 месеца имах възможността да го опозная. Видях един човек, който на много крехка възраст е напуснал България, може би за добро, и се е сблъскал с трудностите на една друга държава. Това го е направило много устойчив, много дисциплиниран. Виждам у него качества, които ние, мъжете в България, сме ги позагубили. Кавалер, също така, изключително честолюбив. Това на мен много ми допада. Достоен. Това са едни черти, които някои хора в къщата не притежават. И не само, а и като цяло. Видях, че той, примерно, не задържаше никакви лоши думи, лоша отрицателна енергия в себе си. Той беше честен, не се сърдеше на никой. Помагаше с каквото трябва и с каквото може. Хвърляше се във всяка една игра всеотдайно. Това с косата беше най-показателното. Не искам да го казвам, защото то си и видя и просто за мен е нарицателно всеотдайност. Наистина съм впечатлен от това момче. И се радвам, че се запознах с него. И за бъдеще смятам, че ще останем приятели. Даваш ли си сметка, че за Джино ще бъде най-трудно от всички вас да достигне до тази победа? Той на практика е абсолютно неизвестен за целокупната аудитория на Big Brother. Защо смяташ, че България би избрала именно него? Най-вероятно ще му е много трудно. Много трудно. Моделите за подражание в България, за съжаление, не изглеждат точно така, като Джино. Но се надявам поне малко хора да се замислят на това и... Не знам, надявам се. Кой е съквартирантът, който според теб за нищо на света не трябва да печели този сезон на Big Brother? Много ясно. Казва се Кичка.
Значи, не знам откъде да почна. Аз толкова лъжи на едно място не бях чувал да се изличат. И то от жена, която е на 60 години. Която се кълне в детето си, извадихте факти на масата. Тя въпреки това не почувства грам свян. На третата секунда тя дори се направи, че не е разбрала. Когато дойде понеделника, тя сменя настроението, роклята, визията, физиономията, става друг човек. Ето, днес вече тя готви, шумна е, весела. Понеже знае, че идват нови номинации, тя започва към всеки. Как си, миличък? Изведнъж се чувства страшно близка с всички. Докато не разбере, че е номинирана, може би в сряда, четвъртък. И от четвъртък до понеделник отново мрак, клетви и така. Какъв човек според теб е Кичка? Ами, неестествен. Вечна жертва. Ние гледахме само една поза, едно мрънкане, едни претенции вечни с някакви сьонги и някакви пълни глупости за мен. Не знам. Как си обясняваш, че въпреки мнението на повечето съквартиранти в къщата, тя оцелява при толкова много елиминации? Това е такъв, предполагам, социален феномен. Винаги си трябва един дразнител. Той е като в киното, в театъра. Трябва си конфликт. Това е задължително, за да има действие. То си трябва конфликт. Така и в нашето малко общество тук в Big Brother. В крайна сметка се получава, ако го погледнем така метафорично, то се получава един сериал, ако щете, или един филм. И вътре трябва да има и такъв, и такъв, и такъв. И тя е от тези, които върши работа за драгия зрител. Той самия зрител си иска да я има, за да го има и този, който ще бъде раздразнен от нея. Иначе би бил скучен филм. Не успях да покажа истинското лице, защото си позволих да си изпусна нервите, което ме направи слаб в този момент. И по този начин показах мои лоши черти и качества. Не съжалявам, разбира се, но съжалявам, че благодарение на това не можах наистина да покажа какво точно се е случило, какво е имала предвид и каква е тя всъщност. Групата ли надигра Кичка или Кичка надигра групата? Ами, много е странно, защото групата знае за това, за тази нейна игра, за това нейно лицемерие и за тази поза. И не можа групата да надиграе Кичка. Не знам защо. Може би единака е по-силен, както и в природата. Не знам как се получава така. Много е странно. Може би си давахме грешни. Така надъхвахме се малко повече, отколкото трябва. Трябваше да оставим да плува, както се казва, по течение. Може би направихме страхотна услуга. Big Brother иска да научи. Кой е съквартирантът сред всички в къщата, който намираш за най-достоен за спечелване на титлата Любимата звезда на България? Много се двоумях, но за мен ще кажа, че един от най-харизматичните съквартиранти, това е Гъмов. Истински машкар. За мен той лично е едно ново откритие. Аз не го познавах не само като човек, но не го познавах и като актьор. Това си го признавам. И тук страшно много ме впечатли с таланта си. Много ми е забавен. Може би той е човека, който най-много ме забавляваше. Искрено се радвах и се смеех на шегите му. Той ги правеше наистина нещата много артистично. Това му идва отвътре. Не го прави на сила. Което означава, че наистина е голям талант. За мен той е най-добрият играч. Бих казала, че игра самостоятелно, което на мен страшно много ми хареса. Защото той беше с всички, но някак си не избра свои... поне аз така мисля, независимо, че Ерна беше най-близко до него. Той контактуваше с всички по различен начин. Към всеки човек имаше специално отношение. И той не го прикриваше, което му прави чест, че това, което чувстваше, го показваше. Смяташ, че той е бил откровен и истински?
Да, за мен определено той е много откровен и истински, да. Кой от останалите съквартиранти смяташ за най-недостоен за спечелване на голямата награда? Така с много мъка ще спомена името на Светлето. И то не поради тази причина, че тя е недостойна. За мен дори Светлето е една от най-приятните личности. Тя е изключително добър човек. Но смятам, че тя би могла още много да даде от себе си. Не е показала всичко, защото е твърде млада. Предстоят и много неща. Предстои да се изгради още повече като личност, като човек. На този етап е трудна конкуренцията и с други хора, които са се доказали и които България ги обича. Кой не е минал? Кой не е минал? Само птичка май. Ти мина ли? Не си? Само тя. И как, бръгат? Е, ясно е! Мълчанието на победителите и мълчанието на агнетата, които в понеделник ще трябва да преценим дали ще продължат напред. И така, странно или не, това е факт. Абсолютно непознатият Джино се превърна в един от големите ни фаворити. Ръкопляскайте! А на нас не остава само да чуем номинацията на последната останала звезда и да научим имената на всички финалисти. За десерт сме ви оставили танцуващата с елиминации Кичка Бодурова. Публиката определено обича, но къщата като че ли я ненавижда. Голямата звезда обаче не спира похода си към победата, дори ще я видите на прага на силите и нервите си. Кого ще изпрати Кичка на финал и кой отива на бараж? Нека видим. Кой е съквартирантът, който за теб е най-достоен да спечели голямата награда? Аз обичам много уравновесените хора, със стабилен характер, хора, които са сдържани. И за мен това е Кристина. Тя е много, много умерена, дори когато иска да каже за някого нещо, го казва и то абсолютно точно, без да преувеличава, без да иска да манипулира. Мисля, че тя е достойна за това. Ние трябва да посочим човек, който е сдържан, който може да бъде коректен, точен и уравновесен. За мен това е пример за поведение на един човек, не само VIP. Дори знам, че имало е случай, в който ѝ е казано, ти трябва да приемеш страна. Здравко ѝ е казал, че трябва да приеме страна. Тя казва, аз не искам да приемам никаква страна. Просто искам да преценя сама кой е прав и кой не е прав. За мен това е достойно, да не приема страна. Аз тук влязох единствено да бъда себе си. И много късно всъщност разбрах, че някои от съквартирантите са влязли тук с стратегия и с цел. Кои? В момента говорим за Кристина. Мога ли да продължа тая тема? Кои са квартиранти и Кичка според теб са влезли в къщата стратегия? Добре, окей. Big Brother ти ме питаш, аз ще кажа. За мен Ернестина е влязла със стратегия. Аз не знаех дори, че те не се познават с Гъмов. Мислех, че са приятели преди това. В последствие разбрах, че всъщност те въобще не са се познавали, а тя от началото, още на шоуто, от първия миг, в който, нали, се видяха, тя застана до него, който предполагам е представен от нейни колеги или приятели като човек, който е силен характер, който е забавен и който е груб и трябва да внимава с него. След това застана до Светлана, т.е. тя има вече трима души, които са заедно. Каква именно е стратегията? Стратегията е да имаш този човек, който няма да те нападне, защото си до него, който е най-нападателен. И другото е, че имаш едно момиче, което все пак безгласна буква. Да, разбира ли Big Brother, че според теб Ернестина се опитвала през целият този период да вербува около себе си съквартиранти, които самата ти наричаш безгласни букви, за да осигури собственото си участие на финала? Big Brother, аз бих потвърдила това, което каза. И не само това,
Моето влизане тук беше абсолютно да бъда себе си. Да не правя метани, нека така да го кажа, да не бъде най-грубото. Да не правя метани на никого, който... Кичка, Биг Брадър ще те върне отново на темата с стратегията на Ернестина. Смяташ ли, че отношенията между Ернестина, Гъмов и Светлана са плод на взаимен интерес в тази игра и че в тези отношения не съществува истинско приятелство? Биг Брадър, всъщност ми подсказвате да... Абсолютно това, което може би аз понякога ми липсват думи и не мога да се израза правилно, но това е абсолютната истина за мен. Светланка оправя леглото и сменя чершафите на Гъмов, а по този начин тя знае, че има подкрепата и скалата зад нея. Ернестина от една страна има силата на човека, който е абсолютно безпардонен грубиян. Сигурно е много добър актьор, но той грубиян. Той е безпардонен грубиян. Тоест, когато имаш този човек до себе си, ти до някъде си спокоен. Още веднъж Биг Брадър иска да изчисти този въпрос. До край смяташ, че техните отношения са основани на взаимен интерес, а не на истинско, автентично приятелство? Абсолютно да. Сега е време за вторият въпрос. Кой от съквартирантите намираш за най-недостоен за спечелване на голямата награда? За най-недостоен ще номинирам Гъмов. Той се държа много грубо с мен. За мен той е недостоен. Той каза към зрителите, пак се обърна, към тези по-скоро, които ме подкрепят, да не ви е в къщата. Той може би трябва да се обърне към моя съпруг, на когото аз съм в къщата и с когото бях 2 години разделена и моя съпруг ме чакаше да се върна и е казал, че и в другия си живот иска да бъдем заедно. Аз разбрах защо всъщност той има такава омраза и такава неприязън към мен. Защото той е решил, че аз съм силен играч, просто е искал да ме елиминира. Вчерашните му 2 въпроса бяха: толкова ли искаш да победиш? Другия беше: с цената на всичко ли искаш да победиш? Какво лошо има в това да искаш да победиш? Биг Брадър, няма нищо лошо и това е толкова прекрасно. Да знаеш, че България те обича. Честно казано, аз не съм си мислила, че мога да стигна до финала. Аз съм си мислила, че ще... И вчера го казах. До средата, малко повече от средата. Кичка, ти вече си била на един финал. Защо не вярваш в себе си? Не съм допускала, Биг Брадър, не съм допускала. Честно, заклевам се във всичко най-свет. Защо ти е толкова трудно да го допуснеш, след като вече веднъж си се борила за победата и си стигнала съвсем на крачка от върха? Останала си втора. Той това е малко въпросително. Когато свърши шоуто и когато излязоха от кабината хора, които работеха в кабината пред монитирите и където са гласовете, дойде едно момче да се снима с мен и ми прошепна на ухото: госпожо Бодурова, съжалявам, но ние разменихме снимките. Това мога да кажа само. 7 пъти България избра ти да останеш. Ти се пребори с 7 елиминации. Защо ти е трудно да повярваш? Защото че имаш сили да си победител. Аз трябва да играя, нали знаете, ролята на голямото куче и малкото куче. Искал съм да играя ролята на голямото куче, просто и така да каже: окей, остави ги малките кученца, те лаят малко повече. Те са по-злобни. Така някак си съм искала да се успокоявам, за да мога да издържам, защото много, много обиди преживях, Биг Брадър. Никога не съм преживявала. Защото не може един човек, който не те познава, като Гъмов, да те нарича животно, да те нарича комунистическа певица, което аз съм, дори ми е бил отнеман паспорта да не пътувам от тези хора. Съжалявам, че се разстроих малко. Но аз се чудих в този момент, не може да бъдеш така груб към някого. Не може, аз имам също дете, брат. Хора, които ме обичат. Мои фенове, които ми вярват. Биг Брадър, и още нещо искам да кажа. Мое най-голям успех всъщност
в живота ми не е това, че Господ ми е дал глас, не е това колко песни съм записала и колко албума имам, не е това, че къде съм пяла, а е това, че половината от моя живот, последната половина от моя живот е минал далеч от тук. И въпреки всичко, аз се връщах. И хората ме помнят, ме знаят, ме обичат още. Идват, аз нямам много участие, но аз правя концерти, на които те си купуват билети, идват да ме видят. И ние заедно плачем, заедно се смеем. Това е моят успех. Не успеха колко къде съм пяла и колко песни съм изпяла. Извинявам се. Готова ли си за поредния си успех? Разбира се. Разбира се, че съм готова. Не знам какво е показано Big Brother, но... О, Господи, това е абсурд, Big Brother. Аз няма да бъда, няма значение. Хората... Какво за теб би означавало да спечелиш титлата любимата звезда на България? Не, това няма да стане, така че въобще не искам да го мисля, но... Това ако стане, Господи, аз не знам какво да кажа. Просто не знам. Има ли кътче във въображението ти, където това се случва? Аз сигурно ще припадна. Но естествено, тото ще има ли по-голяма награда от това? Много се измъчих тук, да знаете. Киче, взе Оскара, брачи. Някога ме видиш да игра по този начин, застреляй ме, за да не се мъчи. Не, застави. Момент! Тук бяха на бара, когато ти каза, че трябва да взимам, че трябва да взема страна. И аз ти казах, не, няма да взема, няма нищо. А защо така викаш? Видя ли? Защо така извика на жена? Няма, бе. Да, не, не съм ти казала. Не, че трябва да взема страна, независимо каква. Ама моята ли ти казах? Не, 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 не. Моята ти казах да вземеш. Не, не, не. Аз казах ти, че трябва да бъдеш принципен човек. Да, че трябва да взема страна. Аз ти казах, че в този спор няма да взема. Ама казах ли ти, че трябва да вземеш моята? Не, аз съм моята. Да го чуя всички. Давай. Да. Достатъчно. Дай, достатъчно казвате. Молете. Чува ли молете? Да, чух. Да, молете. Чух. Молете. Чух. И си го Поредното ни уникално и драматично предаване в сезон Big Brother 2015. Видяхме сълзи, видяхме откровения, видяхме иронични реплики стил Тизе, Киче, Оскара. Колеги, да вярваме ли, защото го коментирахме докато гледахме, да вярваме ли на сълзите на Кичка? Аз лично да. Аз вярвам на сълзите на Кичка. Кичка толкова много иска да спечели. Че... Не, тя истински иска да спечели. Тя истински иска да бъде един победител в този сезон. Ма супер Big Brother, така я настрои. Готова ли си за поредната си нова победа? Да, да, тя... Тя наистина, наистина е един от играчите, които взимат играта много насериозно. Сега поведението ѝ, дали е фалшиво или не е фалшиво, аз не мога да го коментирам. Защото мисля, чак толкова актьорско майсторство има в нея. Но се вижда един човек, който наистина може и да припадне, ако спечели. Евгени, на сълзите на Кичка и всичко останало, да, което видяхме. Гъмов на финал. В щаб-квартирата на Гъмов се оказва, че Кичка Бодурова е Щирлиц. Така? И е много приятно, и е много приятно човек да види, да, развитието на образите. И как в един момент тя може да бъде драскащата, мялкащата котка на горещ ламаринен покрив, какъвто се оказва Big Brother тая година и винаги. И да видим това нежно, майчинско, лелчинско, уморено лице, което може и да плаче. Защо не? Така. Тони? Според
според мен Гъмов изчерпа буквално с едно изречение целия етюд. Ти не вярваш? Не вярвам. Тя, ако можеше да посочи себе си, щеше да посочи себе си. Биг Брадър я пита тя можеше. Тя говори за себе си. Тя можеше да се включи. На мен ми беше много театрално. Всички сме го правили. Тя иска да излезе жертва. Според мен е важно не само в къщата и в живота, да не правиш неща, които правиш, и да не казваш неща, които тя казваше, и след това да ходиш да се извиняваш. Най-добрият вариант е да мислиш какво говориш и правиш, за да не се налага да се извиняваш. Защо това поведение се харесва отвън? Защото тя през целия сезон действа по линията на жертвата. Тя прави някаква глупост, разбърква играта и след това отива и се извинява и почва едно лицемерно... Половин България са жертви и се припознава с нея? Не. Една част от хората гласуват за това, защото тя буди съжаление и жертва. Ето сега много хора вярват на тези сълзи, а другата част гласуват за това, че тя е голямата звезда Кичка Бодурова. Според мен нея, това са двете групи изпитание, хора, тя не е очаквала. Които гласуват. Това не е предишния формат, това не е пеене, това не е Златни Орфей, това не е Бургас и морето, това е нещо съвсем друго. При нея, да, и тази бомба, която хвърли за другия формат. За секунда да се включим на живо в къщата, разправията продължава, да видим там градусът се покачва. Спечели, Алекички, Кристина! С какво спираш ми помага Цветова да спечела, бе? С какво ми помага Гъмов да спечела? Кристина, ти ме изкара онзи ден да говоря... Ей! Млъкни малко, бе! Млъкни, не ми кази да мокна, бе! Дума, бе. Болен да червей такъв! Ти ще ми кажеш аз кога да мокна! Ти въвлече цялата къща в клетвите си, бе! Пука ми за това, че съм номиниран да спечеля тука! Искам ти да спечелиш! Добре. Овча кожо! Не те е срам! Не те е срам! За какво да ме е срам, бе? Вие сте си комбина, то си личи. Ти живя недостойно в тази къща! Ето това е настроението в къщата. Виждате директни артилерийски изстрели, един срещу друг с торпелото. Господин Ласкин, вие? Ами не, аз... Общо след това, което виждам, е много интересно. Всеки в тази къща играе. Меко казано и твърдо казано, тук що му чухме овча кожу, нали? Така. Искам да кажа, че всеки играе, Ники. Трябва да ти кажа, че примерно, аз ако смятам, че ако Гъмов и Преслава се обичат, то аз съм швед. Нали? Прегръщаха се. Окей. Не вярва с това. Помин България наистина не вярва. Ще видим и това утре вечер. Обичат се. Добре, всичко, което се случва в момента, разбира се, утре в нашия дейли епизод. Дами и господа, в края на всяка истинска драма, характерите на всички герои стават ясни. Преди развръзката ще има равносметка. Тя идва след рекламите. Тогава всички заедно ще научим имената на най-достойните се квартиранти, излъчени от къщата, за да се борят за голямата награда, титлата любима звезда на България. Разбира се, ще научим имената на тези, които отиват на последните елиминации в понеделник. За това останете с нас. Гледате Big Brother Live, последната номинационна нощ. Тази вечер е повече от специална. Тази вечер е една от най-важните за целия сезон. Защото тази вечер стават ясни финалистите в най-великата игра. Тези, които ще се борят за победата. И сега ще съобщим техните имена. Включваме се на живо в къщата. Искам от утре всичко на обратно. Порешиш ти. Не е Ерна, не е мама, не е никой. Порешиш ти. Какво е това? От утре искам друга да те виждам, иначе няма разговаряш. Искам с... Стегнеш? Същото ще кажа и на ритон, пич. Същото ще кажа и на ритон. Що не я номинираха тогава? Ето ти знаеш, я номинираха. Само получи бащи имена и просто ми стана бащи. Скъпи са квартиранти, говори Ники Кънчев. Виждаш ли се ти? Чуваме ли се, виждаме ли се? Здравейте! Една дума на ти може ти се кажа. Заповядайте на меката мебел. Сядайте. Напрежението е високо, виждаме. Обичам оклювите аз. Както иде. Скъпи мои са квартиранти, днес на живо в ефира на Нова телевизия се излъчиха последните. Видяхме всички драматични номинации в Big Brother 2015. Краят на тази велика игра наближава, а с наближаването му и темпото ще нараства неимоверно. Пред вас сега е големият финал. Най-трудната битка от всички досега. И най-важната.
За да излезете победители от нея, трябва окончателно да завоювате любовта на зрителите. Съквартиранти, всички, които стигнаха до днешната вечер, абсолютно заслужават титлата любима звезда на България. В това съм убеден. И ви ръкопляскаме. Но ръкоплясканията са едно, животът съвсем друго. С титлата ще се окичи само един от вас. Този един, който е най-достоен според вота на публиката. Тази вечер ви определихте сами, кои от вас са първите сигурни финалисти в сезон 2015. Гъмов с 3 положителни гласа и само един отрицателен. Гъмов, ти си първия финалист в Вибрале 2015. Поздравления! Към теб на финала ще се присъединят и Джино, това си ти. Поздравления. Аплодисменти и за Ернестина. Ти също си на финала. И дует Ритон. Честито и на вас. Честито финалисти. Кристина, Кичка, Светлана, Люси. Вие се борихте за мястото си на финала седмици наред. Сега ще се борите за това място един единствен и последен път на последните редовни елиминации в шоуто, които ще се проведат следващия понеделник. Съквартиранти, пожелавам ви успех, както на номинираните, така и на финалистите. Приятна вечер! Криш да се върнеш. Не, аз искам да си ходя. Аз съм си ходя от самото начало. Няма какво да го коментираме. Ти? Просто, просто седни си при Кичка. Айде. Ти къде си влязла, бе, мила? В Версай или си влязла, или в Биг Брадър? Къде съм влязла. Не ми са приятни тези коментари. Светлана иска да си ходи. А Здравко изпраща Кристина да си седне при Кичка. Ето, дами и господа, завършикът на тази сензационна вечер. Всичко не е свършило. Ще гледаме и утре. Затова днес обаче имаме имената на първите сигурни финалисти. Станимир Гъмов, Джино Бианкалана, Ернестина Шинова и феноменалните дует Тритон. Понеделник ще имат време да се подготвят за края на този невероятен експеримент. Big Brother 2015. Останалите четирима обаче, Кичка, Кристина, Люси и Светлана, ще трябва да влезат в тази последна и решаваща битка, в която само най-достойните ще победят. Линиите за гласуване вече са отворени, затова не губете време и класирайте напред своя фаворит на големия финал. Ако искате да изпратите Кичка Бодурова до самия връх, дайте своя глас за нея с СМС на номер 17701. Малко е отчаяна, но тя е боец. За да дадете шанс на Кристина Димитрова да покаже още от себе си, гласувайте за нея на 17702. Много силно разпадена в момента е Кристина. Ако искате да хвърлите спасителен пояс към големия режисьор Люси Иларионов, изпратете СМС на 17703. И той е във водовъртежа на събитията. И ако вашата любима звезда, изгряващата Светлана Василева, нейният номер, моля, е 17704. Не я слушайте, че иска да си тръгва, а гласувайте за нея. Гласувайте наистина, защото вие и само вие определяте кой ще се бори до последно за голямата победа. И така, в понеделник ни очакват последните решаващи елиминации. Залогът, знаете, е всичко или нищо. По-голям и от титаничния бас между Здравко и Люси. В понеделник ще се решава кои ще са участниците в последната битка. Тази за безусловната любов на публиката. Нещо като венец на честта, нещо като желание на всеки един от нашите спортисти. Затова бъдете с нас и утре, когато моята прекрасна колежка Алекс отново ще повдигне капака на врящата и кипящата наша къща. Новата седмична мисля на съквартирантите, за която ви загатнахме, имението на Big Brother се превръща в звезден хотел с избрани VIP гости и със също толкова голямо и качествено VIP обслужване. Кои ще са слуги обаче и кои господари? И как финалистът Гъмов и фолк феноменът Преслава окончателно се превърнаха в семейство? Бъдете с нас утре в 20 часа, за да разберете. А междувременно не забравяйте, че на сайта на Базар.бг може да се здобиете със скъп спомен от нашето шоу. Скъп не защото е частица от най-звездната къща в България, а и защото купувайки си предмет от нашия благотворителен търг на виповете, вие ще помогнете инициативата. Подай ръка, усмихни се, която може да върне усмивките по лицата на много деца и на много хора в неравностойно положение в нашата страна.
Сега се усмихнете още веднъж и останете в програмата на Нова телевизия, защото едни други съквартиранти ви канят на гости в не по-малко напрегнатия си дом. Започва София ден и нощ. От мен Ники Кръщев, от нашето шоу. Чао, довиждане! Thank you.